Ябълковата баница не се нуждае от кой знае какво представяне, но е много вкусна и според мен не трябва да се забравя като хубав десерт. Понякога можем да си позволим, разбира се, такъв. Просто аз съм заменила бялата захар с кафява, сурова тръстикова захар или пък може да използвате кокосова. Всичко останало е обичайно, като канела, ванилия или каквото ви харесва за аромат. Смлени орехи, а може, разбира се, и други ядки. Настъргана ябълка, аз използвах около килограм. Изпичате по стандартния начин на около 200 градуса, докато се зачерви самата баница, като между другото аз слагах и по мъничко мазнина между самите листове преди да ги увия. Леко трябва да поръсте с мазнина и отгоре преди самото печене и това е. Аз слагам съвсем мъничко захар. Ако и вие направите така, можете дори да използвате тази баница за закуска. Ако желаете, абонирайте се за канала, рецептата е в описанието. Да ви е сладко!